От Топлофикация Бургас информират своите абонати, че програмата Изряден клиент продължава, като цената по програмата се променя на 16 лева 80 стотинки за кубичен метър с ДДС. Условията по програмата остават непроменени. Програмата е в услуга на лоялните клиенти на дружеството, които са избрали сигурността и комфорта на централното парно отопление. Промяната е свързана с новата цена на топлинната енергия, която влиза в сила въз основа на решение на Комисията за енергийно и водно регулиране за регулаторния период от 1 юли тази година до 30 юни до година. Цената на топлоенергията към момента е 85 лева 85 стотинки за мегаватт часа без ДДС или 103 лева и 2 стотинки за мегаватт часа с ДДС. Въпреки лекото повишение в цената, много хора избират централното парно като по-надеждна, по-безопасна и по-екологична алтернатива в сравнение с други източници на отопление. Централното отопление няма алтернатива друга в момента измислена. На много места в други държави, много по-развити от нас, даже имат тенденция да правят такива автономни станции за квартали, за няколко, за определен район, да ги топлят по този начин. Да оставим това, че екологично е също много. Макар и още в разгара на лятото, в началото на месец септември и преди зимния сезон е време да помислим за своя комфорт в студените дни. С централно парно отопление си осигуряваме постоянен достъп до неограничена топла вода и топлина. 24/7 без нужда от поддръжка и никакво усилие от наша страна. Това е най-безопасният начин за отопление, без рискове от уреди с гориво или ток. Удобство е с едно завъртане на крана, като сами можем да определяме колко топло да бъде в дома ни. Използването на централната топлоенергия осигурява подкрепа на устойчивата енергия. Грижим се за природата и екологията. Топлофикация Бургас инвестира непрекъснато в нови технологии и системи за повече ефективност на производството и по-чиста енергия.